Ако жената, която харесваш, е с друг мъж, гледай до край. Сигурен съм, че си се питал неведнъж, нали, тази жена съответно какво по дяволите намира в другия мъж, с който в момента тя е. Защо не е с мене, нали? Какво намери в него, че не намери в мене? Ще ти кажа нещо, което е сравнително забавно. Истината е, че това, което тя е харесала в мъжа, с който е в момента, а съответно не с тебе, това, което тя харесва в него най-вероятно е, че не си задава такъв тип въпроси. Сега знам, че звучи малко странно и малко объркващо, но жените, накратко с 3 думи, ако мога да го обобщя, те спадат по мъже, които не ги бърка толкова много дали ще бъдат харесани или не. Защо? Защото това е увереност. Защо жените си падат по уверени мъже? Защото само увереният мъж може да излиза от ситуациите по най-адекватния начин. Евентуално по най-адекватния начин. Ти, когато си задаваш тези въпроси, повярвам, съвсем нормално да си ги задаваш, просто е хубаво да помислиш в тази насока. Когато си ги задаваш тези въпроси, това подсказва някаква неувереност. Нали? Защо тя избра него, защо не избра мене? Тоест, че ти имаш нужда някой да те избира. Постоянно имаш нужда някой да те избира, да бъдеш най-доброто. Не, остави хората да избират когото на тях им харесва. Не се питай какво тя намери в него, какво нямаше в мене, ами питай се какво мога да променя, какво мога да подобря в живота си, за да може на първо място аз да се чувствам по-добре, по-удовлетворен и на второ място съответно това нещо, което аз ще подобря, да привлеча повече жени и то все по-добри жени. Защото повярвай ми, когато се подобряваш, привличаш все по-качествени жени, така да го кажем. Не вярваме на тези глупости, всички жени са меркантилни и всякакви такива глупости. Остави ги, това го говорят само тези мъже, където не са барали жена отдавна. Не ги слушай тези умници. Въпросът е, че ако искаш наистина да хората започнат, така да кажем, да избират, и в частност жените, нали, да избират да прекарат времето с теб, ти трябва да бъдеш уверен, като мъж като цяло. Иначе няма как да очакваш да те уважават, ако постоянно искаш тя да те избира и съответно се чудиш защо тя хареса по дяволите другия мъж, с когото тя е в момента, а не тебе. Тя го е избрала най-вероятно именно защото не се пита тези въпроси, които ти се питаш в момента. И това е окей. Реално питал си се, защото си търсил отговори. Това е най-нормалното нещо. Въпросът обаче е, че трябва да си питаш въпроси, за да можеш да се подобриш естествено, но питаш грешните въпроси. Както ти казах, въпросът, който теб те интересува е как да се подобря. Какво мога да направя, за да подобря живота си, за да може съответно, пак казвам, ти да се чувстваш добре в случая и да привлечеш още жени, а не да се фокусираш върху, така да кажем, загубата. Защото където се фокусираш, там реално вкарваш сила. И е глупо да се фокусираш върху загубата, няма нужда. Стъпка по стъпка, въпрос по въпрос ще се избистрят нещата в главата, как точно, нали, да се подобриш и това нещо ще доведе само до дивиденти. Но докато се питаш, нали, какво има той, че го нямам аз, нали, съответно, това е фокус върху загубата все едно и е излишно. Така че да, фокусирай се изцяло върху това, което евентуално би ти дало победа в живота, защото това е в пъти по-ценно, отколкото да се фокусираш върху това, защо там някоя си жена не те е избрала. Не те е избрала, защото да си се издънил в някакви неща и това е окей. Така че можеш да питаш себе си какво да направя, за да не се съответно издъня следващия път. Така че да, ситуацията, в която си попаднал, понякога е тегавичка, но когато така да кажем, питаш себе си правилните въпроси, всичко ти се избистря в главата и всичко е наред. Пак казвам, не питай себе си какво има той, че нямам аз, а питай себе си какво мога да направя, за да се подобря. Може да са тренировки, може да е някакъв тип проект, може да е повишаване в работата, може да е да научиш нов език. Без значение. Опциите за подобряване на мъжкия ти характер и на мъжествеността си като цяло са адски много. Така че имаш много възможности пред теб, просто не трябва да се сломяваш. И ако имаш конкретен казус в момента с някоя жена, кликай линка горе в биото на TikTok, на YouTube канала или долу в описанието също ще бъде. И там можеш да поръчаш моят наръчник "Върни се обратно", което е много добре структурирано и обяснено защо се е случило раздялата, защо ти имаш нужда толкова много да се върнеш в момента, неща, които най-вероятно не си се замислял. Затова би ти било много ценно да разбереш какво се случва, както и можеш да влезеш в
мъжко общество, само с мъже, които се подкрепят в сходна ситуация с твоята. Там се подкрепяме, там няма да срещнеш съдене, аз това ти го гарантирам, така че можеш преспокойно да влезеш вътре, важното е да се подобряваме. И да, чакам те в обществото напълно безплатно, 0 лева за тебе до 9 юли. Така че можеш да влезеш, да провериш дали е за тебе, ако не е за тебе, окей, поне си пробвал, ако е за тебе, оставаш, нали съответно. Така че да, чакам те в обществото. До скоро!